Не е възможно един лош човек да стане добър. Можем да подобрим много неща в себе си, но ние няма как да станем други. Лошите няма как да станат добри. Добрите няма как да станат лоши. Не му пука за други. Важно е те да оцелеят, независимо каква е цената и кой я плаща. Прехвърлят отговорностите към някой друг, дори да се грижи и за тях. Те винаги се търсят някой, който да ги обгрижва, да им родителства в партньорството. Те не са научени да се грижат сами за себе си. Не го могат това нещо. Човек си затваря очите. Когато е влюбен, когато не осъзнават. Токсичните хора са неудачници. И точно защото са неудачници, винаги се закачат за емоционално топли и силни хора. Хем искат да имат някой до себе си, обаче в същото време да си имат свободата и да си правят каквото си искат. Пред обществото те изглеждат чистоплътни, прекрасни, харизматични, чаровни. Дори успешни. Успешни. Буквално подменя реалността в главата си. Вече има нова версия, в която абсолютно вярвам. И винаги някой друг е виновен и никога те не са виновни. Никога. Страхливите хора са най-токсични. Повечето са такива. Защото повечето хора в България са отглеждани чрез страх. Дете, което е възпитавано и отглеждано чрез страх, става лъжец. В момента, в който те са под силен стрес, веднага се чупят. Те са емоционално лабилни отвътре. Не са изградени определени важни връзки в мозъка. Каквото има в човека, като преживявания записано, то това излиза.